Да. Двама на един. Да. Аз да им пише, кажете здравей на Ливърпул. Кажете здравейте на YouTube. Те спят. Да, гледайте този Хинзао. Нашия отбор. Гол. Хил. Написах Хил, ма няма нищо. Ще изпочна това да се пилота. Така, ще умра. Той, ако беше решил малко по-навътре, аз ще се спусна щита и той ще да бъде прецакан напълно. Айлхин! Обаче тъпия без штус ли си? Ли? Аз пуснах Ignite. Ние този ще го убием със сигурност. Защо флашнах? Ли Син е много хубав чемп. Ние смятахме по едно време с брат ми да го купуваме, но се отказахме и купихме Вейн. Защото ние трябваше някакво адекири. Този ще почне да ме скоча, така че ще се прибера. Така, сега. Те имат Хикарим и Синдра, аз не ги видях. Май съм Синдра не видях, всъщност не знам. На мен нормалките са ми като игри на ботове. Само някои са ми доста турни срещу някакви голдове и даймонд. Миче такива. Обикновеното ми фъп е 60, но сега, защото снимам клип 30. Този хинцел ми така да откуваме пантата. Той пантата след много ходи. Те ще ме убият, Паци, но батохино е!
Да, ми го убиха. Лук си била момиче. Аз в един ден ще се снимам много клипове, защото нямам чак толкова възможност. Днес с един мой приятел ще снимаме клип на Майнкрафт. Шете! То са хубаво. То се видя, че има. Шет пан. И той не може да го хване. То схим... Просто... много слаб. Дили, скача на той... Това едно от едно е. Аз съм посол. Но само заради него пак. Аз се стягам, защото тази игра много май не ми върви. Днес цял ден нищо не ми върви. Играхме на PlayStation с брат ми, той ма би всичките мачове, и трите. Shut up. Oh my god. Почакай като стана. Дабл кил. Няма да ме убие. И колко лесно надминаха джидовете си. На мида сме доста зле. Въобще ни търта. Сега после купането. Добре. Той е четвърти левел. Ще спра да пия сок. Куку. Той се е купил чамат. Докато беше там. Да, чамат е. А по-силно ще си купи хидра. То аз сега съм се приготвил за хидра. Първо чамат и после хидра. А пък ако повече от 20 минути не се прибирам. Или 10. И прави килове. Ще имам направо за хидра. Два на 3, 1, 10 минути. Да. Аз без исках предишния профил, тогава бях малък. На 7 години. И тогава един ми прачи някой там за фри ръпа. Дадах си профила и само ни го откраднаха. Никаква ръпа. Имахме доста скинове. Бяхме на добри
И затова си направихме този профил, сега подземна наденица. И сега пак сме 30 лева, много бързо се развихме, мина като 5 дена. Още си спомням, когато бяхме първи лево. Този какво е тук? Ясо да не е легнал. Едно от 5. Бранця. Ехе. Да дойде той Ли или пантата. Двамата ще ги видим. Той ще умре. Мако. Няколко почучи на терата и сега той може да дойде да убие двамата. Не двамата, най-много. Един. То 6 канал. Да, това да е наскочен. Насилно ти сегнай. И така. Днес е неделя. Не знам защо ви го казвам. Много малко фарм имам. Така. Сега вече сериозно. Да, Лукс какво пише? Още била жена. Шабун. То схин сам ми каза да е фарма и малко. И доста ме ядоса. Ябаду. Да, то, като значи Ли е там. То спусна ултимейта и само даже 1 милион на цели само. Но малко демидж имам. И малко фарм. Не малко. Имам само доста парички. Тук слагам един лард, защото... Сори, хин, ама си на услуг. Кой сте ли просто добре? Лук си да така се пребираме. 10 лева какъвто съпорто е. 3 от 0. Тук хитрим, къде съм пишпке пълен слабак. Най-силен от тях е Ли. И то заради нашия тъпхин. Нашите всички са бачевените, са мен. Или хин. Готов. Да, тая лук се е убила. Уху! Спсих се. Ще имам тепла жабгрека. И...
Първо бях 0 от 1, сега съм 1 от 4. И заредих се. Супер. Първо ще убия тия, за да още повече се зареда. И после ще убия булто. И имам да кача малко лева. Толкова лесно с ръцете. На колко е? Добре. Шит. То хекър ми аз да видя колко е силно. То сме го открили. Вече я съм седем. Ясу! И Пантеон! Бързо, че не цептат поле. Стига теба. Съжалявам за обидата. Но не се въздържам. Аз стигам там да цепа един и всичките отиват там и арена ще е гениално. Абонирайте се за моя нов канал, казва се Владислав Games. Той бранд нещо много ми краде само не. Що е барон къде се взе? Ние на топ и на мид търтите са ни цепени. Навсякъде трябва да слагам тъпите лардове, за да мога да скачам. Одеве снимах клип, но за жалост беше много хубав и се провали. А вчера също снимах клип, но с Camtasia Studio 8 и тя не може да се пуска в YouTube и затова не пусках клипа. Тоест пък все едно ще ме убие. Да, кой е фъкинг полак, бе? Добре. 207 демидж за 21 минута става. Накрая, че пак е малко, имал съм много повече. Да събирам за този айтъм. Айде, тук запотуква ми лаги. Ще стана, кога стана? Да. Той спорт си го бива. Ние се едно не си играем на ботове, те са доста слабички. Айде и на бота ни те повтори. Не, бе.
Не бях да скоча. Ще ги убия преди руша не дойде. Да, те имат най-големия им левел 11 Ясуя или нашия най-голям е 12, ние 4. Техният най-малък е 9. Да. 13. Най-слаб по нас е Хин. И така, ние ще... дете се отказаха, good game и така свършва нашия... Така ще свърши нашия клип. Абонирайте се за мен.